Здравейте, приятели! Вие са занаралици. Купихме си рамен от азиатския магазин и сега ще си го приготвим. Давай, отваряй го и да започваме, защото нямам търпение. Мислиш си, че имам аз? До сега съм яла само нудли, но не и рамен и нямам търпение да опитам рамен. Това може би е също, не знам. Отваряй до половината само. Я дай ти, защото ако го проваля, ще обърнеш целия свят. Толкова някъде, въди пакетчето. Вижте. Омага, това е като слаймче. Вижте. Това е сос, не го... Извинете. А това са подправките. Сега дай да сипем врялата вода до ето тази линия, която е маркирана вътре. Може ли ги пукна? Но като нудли са. Царевицата. Твърда царевица. Твърда, няма да е мека. След като сипем водата, ги оставяме да престоят за 4 минути. Ето толкова стига. Да престоят. Връщаме се, като вече са престояли. Чао! Приятели, върнахме се и сега аз го покрих с дъска и сега ще я вдигнем. Давай. Така, дъска пак е. Ето така изглеждат. Сега трябва да ги затворим и от тук да премахнем това покритие, за да можем да ги отседим после. Така. Изсипахме цялата вода, трябва да оставим само една супена лъжица горе-долу. Сега махаме капака, изсипваме подправките и сосчетата и разбъркваме и раменът е готов. Давай, отваряй. А кое е първо? Първо с подправките, но няма много значение. Само всяко падне нещо, че... Чувствам, че ще гръмне целия свят. Аз съм дет. Не си дет. Какво говоря? Аз отвърна и съм... Хора, вътре има водорасли. Аз обожавам водорасли. Аз маза водорасли. Ще ти хареса, виж какви са малки парченцата. Ще ти хареса. Това е леко пикантен сос. Виждаме, че има люта чушка. Аз ще умра. Аз обичам и люто, между другото. Това много ще ми хареса. Аз ще го отворя долу, защото е по-закрепено слабо. Не, явно не. Ще го отворя до страни. Дай. Явно не. Ще го отворя от другата страна. Не, явно не. Явно ще вадим тежката артилерия. Може сега аз? Чакай да го отворя леко. Изглежда като някакъв слайм. Да, то е буквално слайм. Да, буквално целия ли? Да. Целия? Да, целия, давай. Мале хора, това изглежда много яко. Изглежда някакво такова отровно седно. Добре, ще отворим яко. Като го изсипам, ще се върнем. A few moments later. Приятели, най-накрая сипахме всичко и започваме да бъркаме. Айде, Ралица, да опитаме. Ти го бързи, че то ще стане на каша. Добре, давай, взимай си клечката. Аз само ям клечки. Гледай, аз ям... И, приятели, моментът за пробата. Айде, 3 стъмъки го направих. Много са вкусни, приятели. Много по-хубаво, отколкото нудли. Чао, обичаме ви! И сега да обичам ви. Не забравяйте да оставите лайк и да се абонирате. Чао!